Загубени сме. Търсихме навсякъде. Остават ни няколко часа. Сега какво? Ами ако някой от къщата я е взел? Прав си, приятел. Нека разпитаме всички поред. Приятел, къде са топките? Трябваше да ги донесеш. Къде е хилката ти? Не говоря за хилките. Аз търся топките. Но в Едербала няма топки. Какво? Изобщо не харесвам игри, в които няма топки. Момчета, млъкнете и слушайте. Да сте вземали най-добрата касета в света от мен и Риби? Не сме, глупчо. Благодаря ви за нищо. Моля за нищо. Къде ли съм сложил зимните си шапки? Дядко, вземал ли си най-добрата кацета от нас? Най-добрата какво? Забрави. Не съм виждал касетата ви, имам си свои проблеми. Не мога да открия